Точно в 18 часа започва вечерният осведомителен бюлетин. Пред микрофона е Васко Михайлов. В началото чуйте акцентите. Най-малко 19 убити и над 130 ранени. Това е резултатът от най-масираната руска атака с ракети и дронове срещу Украйна от началото на войната. Кремъл заплашва с реципрочни мерки, ако Западът изземе замразени руски авуари на стойност 300 милиарда долара. Ръководните европейски институции трябва да изработят законодателна рамка за България и Румъния върху основата на политическия компромис за влизане в въздушния Шенген. Природният газ да поевтине от нова година с 11%, предлага енергийният регулатор. До края на януари до година се удължава забраната за износ на инсулин, лекарства за понижаване на кръвната захар и антибиотици за деца. Следват сега подробностите по тези и други новини. Русия извърши най-масираното въздушно нападение над Украйна от началото на пълномащабното нашествие преди 22 месеца. Равносметката за сега, освен значителните разрушения, е най-малко 19 загинали и повече от 130 ранени от мирното население. Обобщението е на редактора Добрин Йотов. Като най-масирана определи атаката Никола Олещук, командирът на украинските военно-въздушни сили. Те преброиха 158 дрона, крилати, балистични и хиперзвукови ракети. Противовъздушната отбрана успя да прехвана само 114 от тях. Милиони хора в 6 най-големи града на неокупираната част от Украйна бяха разбудени от сирените и взривовете на разсъмването. Короче, до 7 часа стою на балкона. Малко преди 7 часа бях на балкона, чух звуци като от хронометър. След това страховит гръм. Просто ме отвя от прозореца. Стъклата се разтресоха. Добре, че бяха отворени. Дите, за да завърки шок. Това е огромен шок за децата. Изтичахме в коридора, защото в сградата няма убежище. Единственото бомбоубежище е в училището, което беше атакувано. Беше много страшно. Разказаха жени от Днепро и Лвов. В град Днепро бяха опожарени ротилен дом и търговски център. Освен жилищни блокове, в Одеса бе поразено училище, в Харков болница, в Запорожие инфраструктурни обекти, в Киев метростанция, използвана за укритие от ракетите. В столицата силите на противовъздушната отбрана отразяваха атаките с часове. 4 области – Днепропетровска и Киевска в централна Украйна, Одеска в южна и Харковска в източната част на страната останаха без ток посред зима. Докато украинските зенитчици бяха заети с защитата на мирното население, Русия нанесе удари по промишлени и военни обекти, съобщи главнокомандващият Валерий Залужни, без да се впуска в подробности. На атака от въздуха бяха подложени и западните покрайнини на Украйна. Більше 10 шахедів атакували. Повече от 10 шахеда атакуваха Лвов и областта. Доста ракети. Аз сам преброих 5. Имаме един загинал, 18 ранени. Много разрушения, 18 сгради са повредени. Повече от 2000 прозорци, 3 училища и една детска градина. Разказа кметът на Лвов Андрей Садови. За новините Добрин Йотов. След случилото се днес не може да става и дума за примирие, каза украинския външен министър Дмитро Кулеба. По думите му, ръководството на Русия не мисли за нищо друго, освен за унищожаването на Украйна. Украинското посолство у нас разпространи декларация, в която благодари на всички съюзнически държави, които са и предоставили средства за противовъздушна отбрана. Днес вашата помощ спаси много животи, се казва в декларацията. Западните съюзници откликнаха със солидарност към Киев. Върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Жозеп Борел определи бомбардировките като поредното страхливо и безогледно нападение и отново обеща, че Евросъюзът ще е с Украйна, докато е необходимо. С намек към конгресмените, които бавят вече месеци нова финансова помощ за Киев, американският посланник в украинската столица Бриджит Бринг заяви, че Украйна се нуждае от финансови средства сега, за да продължи борбата срещу този ужас и през 2024 година. Руска ракета прелетя над територията на Полша по време на атаките по съседната Лвовска област в Украйна. Това бе потвърдено от генерал Веслав Кукула, началник на генералния щаб на полската армия. В същото време Руското министерство на отбраната излезе с твърдението, че Украйна е изстреляла ракети американско производство по международно признатата територия на Русия. В съобщението става дума за противорадарни ракети тип въздух-земя. Кремъл предупреди Запада, че разполага със списък на американски, европейски и други активи, които ще бъдат иззети,
ако лидерите на Г7 решат да конфискуват замразени резерви на Руската централна банка в размер на $300 милиарда. Говорителят на руския президент Дмитрий Песков заяви, че всяка подобна стъпка от страна на Запада би била равносилна на кражба и би нарушила международното право. Това ще бъде значителен удар по основните параметри на международната икономика. Ще подкопае доверието на другите страни към Съединените щати и Европейския съюз като основни гарантии на икономическото развитие. Затова подобни действия са съпроводени с много сериозни последици. Предупреди Песков и заяви, че Русия предварително е анализирала възможните ответни действия, но не посочи кои западни активи Русия би могла да конфискува. Според Песков, Западът ще се сблъска с ефекта на бумеранга, както това според него е станало при въвеждането на санкциите срещу Русия. Този път обаче ще бъде още по-болезнено за Запада, прогнозира говорителят на Кремъл. Според публикация на Financial Times, Съединените щати са предложили на работна група на страните от Г7 да проучат конкретни възможности за конфискация на замразените руски активи, по-голямата част от които са на територията на страни от Европейския съюз. Според изданието, плановете са да бъде намерен механизъм парите да бъдат преведени на Украйна до края на февруари идната година. Министърът на вътрешните работи на Австрия Герхард Карнер направи специално изявление за Шенген, като обяви, че Еврокомисията и председателството на Европейския съюз трябва да изработят законодателна рамка за България и Румъния върху основата на политическия компромис за влизане в въздушния Шенген. Въздушният Шенген ще бъде въведен, когато необходимите условия са изпълнени и твърдо установени. Това означава, че разполагането на военни по външните граници на Европейския съюз ще бъде значително увеличено, особено в България, в Турция, но също в Румъния и Сърбия, а сухопътните граници ще продължават да се контролират, особено между Румъния и България. И тези две държави трябва да приемат бежанци, особено от Афганистан и Сирия. Това са ясните условия и позицията, по която се договорихме, включително трите държави. Комисията и председателството трябва да работят въз основа на тази позиция, която е от първостепенна важност за предпоставките за въздушния Шенген. Искам да поясня още веднъж какво означава въздушен Шенген. Означава влизане през летищата. За нас това не е проблем, защото трафикантите не действат през летищата. Думи на министъра на вътрешните работи на Австрия Герхард Карнер. Вчера властите в София и Букурещ обявиха постигането на политическо споразумение с Виена за разширяването на шенгенското пространство по въздух и море през март до година. Нищо не е договорено, докато всичко не бъде договорено, това коментира по-рано днес лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Според него, решението за приемането във въздушния Шенген може да бъде отложено до януари. И тук малко младостта и опита в управлението изиграха лоша шега и в Румъния, и в България. Всъщност един огромен труд, който и правителството, и парламента, и ние с Кирил Петков в комисиите извършиха, в момента е подложен на доза съмнение. Дава се възможност да се появят и негативни коментари. Каза лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов по темата въздушен Шенген.